Нашите видеа са съобразени изцяло с съответната образователна система. Има едно нещо, което се казва, да не го объркам само, мисля, че държавни общо образователни изисквания. И това всъщност е една програма, която казва в кой клас, по кой предмет, какъв материал трябва да бъде усвоен. И тази програма е различна от държава до държава, от система до система. Ние искаме да сме максимално полезни на потребителите и затова няма как просто да преведем нашите видеа, да ги изтипосваме в Румъния, в Италия, в Испания, да кажем действайте. Напротив, ние го правим от нулата, с местни учители по техните учебници, така че едно дете в Румъния, като се отвори учебника по математика на 12-та страница, примерно, да може да дойде на сайта и да избере точно това видео, което е по програмата му, по учебника му и това, което ще му помогне най-добре да се разбере материала. Защото много често начинът, по който се обясняват неща, са различни. Дори ако щеш, при по-малките примерите са различни, които ползват в училище. Едно дете, ако не му говориш с неговите примери, то много трудно след това в училище може да обясни също.